Благодаря, госпожо Председател. Уважаеми колеги, благодаря на колегите Иванов и Шишков за репликите. Господин Иванов, прав сте, камионите минават, тировете минават, печатницата не работи и господин Нанков вероятно от другата седмица ще се вози не на задната седалка, а в багажника, защото печатницата не работи. Господин Шишков, понеже лично казахте, да, не съм направил 30 км магистрала, това е със сигурност. Но поне слушайте като говоря. Не съм казал никога, че фондовете ще бъдат спрени. Казах, че фондовете свършват. И с тези пари от европейските фондове няма как да си ремонтирате некачествено направените магистрали. И трябват други пари. И българските граждани трябва да знаят, че те ще плащат със собствените си пари, за да могат да ремонтират некачествено направените магистрали от вашето управление през последните 10 години. За което, между другото, вече ще стане една година, ни отказвате да се извърши проверка, за да докаже това, което вие казвате, че всичко било качествено. Само че отново госпожа Аврамова и господин Нанков ги е страх да бъде извършена такава проверка на българските пътища. Казвате, че във вторник проблема ще е решен. Тук отново се обръщам към българските превозвачи. Във вторник проблема ви няма да бъде решен, защото четете Конституцията, четете законите, един закон, за да влезе в действие, трябва да минат поне 14 дни и след това може да бъде обнародван. Няма как закон, приет в четвъртък, да влезе. Не, господин Иванов, не съм казал, че президентът ще го. Казвам ви кога влиза в сила. Ами четете Конституцията, там е написано. Точно така. Ами на вас кой ви каза, че в понеделник ще влезе? Господин не, аз ви казвам до 14 дни. Така, че не дейте да заблуждавате българските превозвачи. Докато закона не влезе в сила, докато не бъде обнародван в Държавен вестник, те ще плащат по-скъпи винетки, по-скъпи такси и трябва да знаят кой е отговорен за това. Политическа партия ГЕРБ, госпожа Аврамова, господин Нанков и шофьора на първа лява седалка на джипа, господин Борисов. Благодаря ви. Благодаря ви, господин.